Оставам тук да спа, да, да спа до като получа някаква индикация за съпричастност. Както виждате, господин Михайлов беше обграден и Росен Миленов за протеста като незаконна акция. Който социална поезия. Политичен тренер. И там е естествено всичко е в социален контекст, то не е извън. Защото ние всички сме свидетели на едни безобразия, ако не сте е съгласен. Политичен пленер. Ето това нещо. Може би това е за вас по-значимо. Това е за културната интелигенция, която би трябвало да е жива, ама не е много жива. Здравейте, зрители на канала Рационална съпротива. Днес ще интервюираме Вихрен Михайлов, който е решил да направи една мащабна акция на несъдействие във връзка и с протест, който се организира от Росен Миленов. Тук Вихрен Михайлов ще застане и няма да мърда, въпреки че вече неговите листа се разлетяха и размърдаха. Както виждате, полицията на няколко пъти дойде и се опита да го изгони. Но в интерес на истината се държаха доста културно и го питаха културно. Затова искам сега внимателно да поговоря с господин Михайлов, който, както виждате, избяга зад шадравана. Нека да покажеш, Вихрене, какво пише на този лист, който взе. Това е... Този лист пише: България е в кома, а българите помежду. Ела тук пред камерата да говорим. Ето, ще дойде с този лист. Така. Защо реши да правиш тази акция на несъдействие? Как ще останеш тук? Искам само да кажа предварително, той приканва всеки, който иска да дойде тук с нощно гърне, това ли каза ти, и да стои без спир. Това е, т.е. обявява се началото, точно сега, с това видео на един протест, който следва да не спре. Разбира се, нощното гърне е символ на това, че няма да се отстъпи и че ще стоим тук, докато се отразят съответните резултати, които смятаме, че е време. Защото отговорността, която всички декларират, че има, предполагат отговори. Всеки отговор предполага някакво последствие. В случая няма никакви отговори на нищо, няма никаква отговорност съответно и няма никакви последствия. И така да седим в една ялова социална среда, без никаква отговорност, никакви последствия, т.е. никаква справедливост, която трябва да бъде обезпечена от правната система, на човек нищо друго не му остава, освен едно постоянно присъствие, изразено в несъдействие, бдение пред тези власти и конкретно за този народ. А срещу какво е протеста? Защото за мен институциите са мъртви. Те не е насочено. Ние искаме да пробудиме останалата част от доблестни хора, които се надявам да има. Може ли да заснемете само движението на полицейските автобуси там? Направо, там. Да, сега може да е леко на там самите полицейки, но обратно. Така. Ето господин Михайлов продължава. Ще се помогна от това, което съм написал. За какво е масовото бдение? Първо, то е една единствена, според мен, възможност съпротива на цялата свинщина и на покварата на системата, в която ние сме, за съжаление, съпричастни, повече или по-малко. Призива ми е всеки един да си даде сметка за своето съучастие, защото за зла участ системата, това е имагинерно понятие за много, то всъщност не е абстракция, то е добре подредена схема на функциониране. Извратено функциониране, но функциониране. Превърнало е населението в жертви, то все още не представлява народ. Тези жертви са превърнати в съучастници и всъщност това е хранителната среда на системата. Тя за това съществува от съучастието на всички. А и какво да направим, за да се превърнем в народ тогава? Излезте, излезте и не се прибирайте. Не бъдете съучастници. Не хранете онова, от което се отвръщавате, което възненавиждате. Всеки трябва да си даде сметка. Аз участвам в това, което харесвам, или не участвам в това, което харесвам. Пряко или косвено, без значение. Когато си даде тая сметка и се погледне в огледналото и каже: ами аз не се харесвам много, но ще тръгна от тая точка, че не се харесвам много и утре ще направя нещо по-добро от себе си.
Аз съм шушумига, примерно, или проявих слабо характерност, или си изкусих, но си давам сметка. Виждам се в огледалото, няма да труша огледалото, защото то ми е обратната връзка, като портрета на Дориан Глей, ако са чели някой. И следващия ден ще направя от мене нещо по-добро. Ще това кажа само, че господин Михайлов е един интелигентен, начетен човек. Имаме две интервюта с него в канала, зрителите вероятно знаят, за Янко Янков, който беше също един стоик. И всъщност предполагам, че господин Михайлов взима сега неговия пример. Николай Колев, Боси и Янко Янков правеха така. И мисля, че това е едно продължение на тяхното дело. Е ли, господин Михайлов? Категорично е, но на всеобщото дело. Те бяха едни много близки мои приятели и съмишленици, както и Росен Миленов в момента. Хора, първо, смели, волеви, доблесни и с своя интелект, далеч над средното ниво. И аз смятам, че всяка една акция трябва да има приемственост от предходния опит, от предходните завети, това, което аз искам да дам и на моите три деца като завет. Когато имат мнение, когато имат позиция, още повече, то не е за колекция на етажерките, стаята, то е да се изрази. И когато мене ме питат какво правите тук, аз казвам, изразявам своята позиция. Срещу какво най-вече? Да излезем от абстрактното. Държава, народ, население, какво трябва да направим, какво трябва да направи държавата, за да сте удовлетворен? Да върне всички пари, които е заграбила. Кое е нещото конкретно, което трябва да спечели тази акция? Ще започна от това, ти като човек лингвист, знаеш глагола to corrupt, значи покварявам, развалям. Значи покварата е нещо много повече от това да се даде 5 лева да ти прокарат кабел за телефон. Тя е една психична нагласа, която е циментирана. Срещу тази нагласа хората се покваряват, защото всяка поквара води до една извратена функция, която ние възненавиждаме след това. Съответно нейните резултати. Значи ние трябва да предпоставим други обстоятелства, за да има други резултати. В случая питаш за пари, нали, защото общо взето нещата се измерват в съвремието, не в моето, а в съвремието, в пари. Откраднати са 200 милиарда, не преки щети. Еми ние искаме да ги върнем. Росен Миленов има план за 50 милиарда, внесен може би преди 2 години. Как да ги върнем? Те се конфискуват, няма да бъде доброволно, разбира се. Но има план. План, който никой не уважава. И какво искам да покажа с моята акция? До кога? До разглеждане. Първо, някой трябва да го уважи, че човека си е направил труда. Човека от службите има информация, има смелост, има себеуважение и иска това нещо да бъде разгледано. Като бъде разгледано, след това да се произнесат по него. Нали, какво е това? Верно ли е, неверно ли е? Защо? Доводи, аргументи и това на всегласие и всевиждане. И след това да се въведе в изпълнение това, което е най-трудно на нашата власт от 35 години насам, да приведе в изпълнение всичко това, което е в противоречие на правни, законови норми, конституция и човешки закони. Също да така, в изпълнение. Се каже, че все пак това не е протест, който е просто така, защото господин Михайлов няма какво да прави. Той е баща, той има внуци, той поддържа къща в... може би да не казваме къде са, да не те проследят. Това е един човек... който има много неща да свърши, но ето, че той излиза и е решил да застава тук и ние ще следим тази акция. Ще идваме през няколко дни, за да видим какво прави той. И нека той да каже и няколко думи за хората, защото това все пак се възприема и като критика към тези, вероятно, които не действат и не правят и не излизат. И аз реших, че това е един така жест, поне да мога да заснема и да разпространя неговото видео, да излезем от нашата топла комфортна зона, това, което той прави. Какво е посланието към хората? Как да излязат и защо да излязат? Аз смятам, че когато човек приемам, че хората искат огромна промяна, коренна промяна. Приемам го. Ако не съм прав, утре ще си отида. Но аз така го приемам. Изтъпвам на тази опорна точка. След като не си съгласен с нещо, ти съответно трябва да изразиш своето несъгласие. Моето несъгласие се изразява в несъдействие. Да не съдействаш на системата. Онова, което смяташ, че е олицетворение на злото, на грозотата, на несправедливостта. Това значи ли да не спазваш законите? Не, това значи точно да потикнеш онези, които имат претенцията, че представляват властта, правна, законодателна, изпълнителна, те да ги спазват. Точно за това е.
протестът е нещо неудобно. То е неудобно за извършителя, трябва да бъде и неудобно за властта, защото това му е целта, то да създаде, да пречи. Ако ти не пречиш, ти може да отидеш и на Камен дел на Витоша да протестираш. Понеже след един час тук започва протест, виждаме, че започва да се събират и други хора. Но вашия неспирен протест, къде ще бъде той? Тук ли оставате? Къде оставате? Аз оставам тук. Тук оставате ден и нощ. Оставам тук да спа, да, да спа, до като получа някаква индикация за съпричастност, че има за какво да го правя, защото никой, ако не се интересува, това не е някакъв мой подиум на моята егоцентрична самонадеяност. Аз искам да видя, че има хора, които искат да направят нещо. Тези които идват, за да ви подкрепят, да поговорят с вас, да или да останат тук с ведени нож с вас. Справедливостта и да останат, а не да дойдат да ми донесат едно чайче, да отида да пишкам и да си отидат. Не, да дойдат тук, да видят, че когато искаш да случиш нещо, ти трябва да участваш в този процес. А не то да се случи по някакъв въображаем начин. Ако искаш промяната, нали така казал Ганди, бъди част от промяната. Направи го, ако не си съгласен, стой, докато неутрализираш нечистотията. Иначе, ако ние ползваме само удобната ситуация, без да излезем извън клишето зоната на комфорт, ние нищо не може да случим нито за себе си, нито за поколения, нито за тези там, дето седат и ни контролират какво правим и що правим, защото властта им дава съответните бонуси. И да, и аз гледам, че се натрупа полиция, да, отзад. Това, което искам да кажа, е, че ние ще идваме тук, за да следим този протест на господин Михайлов. Ще следим какво се случва. Вие елате, подкрепете го, приканвам можете хора да дойдат и да изразят неговото неподчинение. И много благодаря. Продължаваме да следим ситуацията. И аз благодаря. В такъв случай заповядайте, добре сте дошли, може да се опознаеме, което е изключително интересно, защото аз живея от 4 години на село и нямам възможност да идвам често тук, така че който има непреодолимото желание да се запознаеме и да ми чете и поезията, защото ето вижте, това е всичкото социална поезия. Отечество любезно, вън търговците от храма, раб песен съм написал, която искам да поздравя господин Хазарта, който вече е политик. И се надявам той да се върне и да използва моята песен, за да направи своето рап послание. Благодаря за волята и смелостта. И аз за съпричастността. Защото сам човек не може, а и няма смисъл. Хората трябва да развият солидарност. Това е качеството, което изгражда. Солидарност, съпричастност. Надявам се в общите ценности. А разговорите за ценностите, това е... Може би ще отделим. Ще ги проведем и друг път. Добре. Да, благодаря. Благодаря и аз. Благодаря. До нови се. До скоро ще продължим да следим какво става тук. Най-вероятно в понеделник ще качим втори видеоматериал. И благодаря, че гледахте.